Γιατί αυτό λες στις δυο βιντεοσταθμοί. Θα έγινε βρακέτ ακριβή δουλειά, άρετε μου. Τώρα от Assassin's Creed 3-ката, тоса от Assassin's Creed 1, аз от Assassin's Creed 2. Така. Ние скоро решихте да правите, бе? Нещо по-друго. Тъй, днес не знаем, нещо може да измислим да построим тримата. Ние сме нещо като Brotherhood. Чакай, това го запълните цялото тук. Ще направим едно бърче така отгоре. Стойте си. Ето готово. Виж тук стъклото. Е, идеално стана. Слагай вратата. Кой тук пред мене, бе? Не съм. Няма да заживе. Сега, какво да ще спи, бе? Не. Нямам че на идея какво правим. Ай, спи ти ги. Жрата. Тия, спи ти ги. Проста ли, бе? Какво правиш така надолу, бе? Ще видиш. 54 от тя. Сега много ни прави. До тука. Добре. Това теска. Да може да сложим някакъв по-хубав пот. Няма да ни е от пясък. Шпето е го тук, тук, бе. Додолу! Е, от тук до 4, 1, 2, 3, 4. Додолу го отправя. Да, по 4. Бе, майте, какво си е бе тук дърветата? Май са и като кокосни, какво са? Добре. Ама ти бе човек пилиста. И аз знаеш какво ще правим сега? Тук ще пускам пилета, а те кът, нали са кът папагали? Да гледаме папагали на асасините. Всяко ли? Сега. Къде си, Мафис? Ошванка? Стай да ми ни да ревета тук. Аки тако ли да слагаме? Да. Чай да го намеря, ма. Чай какво беше, аз не съм си върли. Яйн кам. Да ти фърля ли? Чакай, май го намерих. Я да го върля. Дай. Правим те или? Да им е светло. Аз почувам ли фестина. Чакай готово. Отвари го за полка ми. Да. Абе що го пълни ти? Не. Не бе, не го пълни, бе, Мирко. Не трябва ли да го пълня? Аз мисля, че трябва да го правим цялото такова, бе. Не бе, няма да го пълня. С
Само стените ще го правим и по-дано. Ето то. А, си да. Бъде пъти звери. Мирко, снимаш ли, бе? Да, е, снимам, бе. Ти не разбрави, че снимам, бич. А, той много гадно, бе, кой ще става, бе? Бъде нещо като златно такова изглежда. И какво е това, бе, Шаки? Тук, Мирко, ще пускам кокошките на лиса като папагали някакви там. И за какво тук ще ги пускаш, бе, в това? Защото той... Браво, Шаки, това беше добре, бе, послужим. Но те папагалите ще избягат, бе, отгоре, нали знаеш? Нали е затворено, бе? А, да, бе, иначе са като кошки, ама са като папагали, такова, аз мислих, че могат да летят, бе. Кой го слага, бе? Чай да намеря яйце на кокошка, намерих, после ще го пуснем. Ама тук те ще могат да се катерят по стълбите, бе, човек. Еми, и това е въпросът, бе. Тук ще засеем дървета две. Някои да кацват на дървета, например. Да пускам ли сега, как? Еми, сега още имам работа, не? Аз ще сея дървета. Отвънка сложих няколко дълбчета, така, малко като краса. Аз ще сея, Мирко. Хубаво е, си, бе. Ще не съм газал, си и къде искаш. Дай ми дайте си имена на дърва, че аз ти ги знам где са де си. А, ето ги прави. Казвай на Мирко, че аз си. Това какво ще е, бе, така вътре? А? Това вътре, тук в шахи, какво ще е, бе? Дъмътят, бе. А, ще им правиш гнездо ли, бе? Ма тук ли ще се ети вътре това, бе? А, виж, правите вътре такова от папагали, бе? А, сега вече разбрах. И бях разбрал какво ще правим, затова се чутих. Чакай се боя, ще помогна за дърветата. Това що ли става, бе? Чакай, бе, сега... Чакай. Къде е това, бе? Костен прах. Май го това, чакай, бе. Знаеш ли защо не става? Май, дето стъклото ли е тука? Или пък им е нещо тясно. Не я знам. Би трябвало да става, бе, себе, виж отвънка. Става, бе, човек, ела. Ела да видиш, че отвънка става. Нещо отвътре има, виж. Сега ще сложим. И... Ето е стана, бе, виж. Ето стана да работи. Вътре, дето е тясно, бе, себе, затова не става, май. Шахи вътре не става. Не става. Май, защото е тясно, е шахи. Трябва такова да го направим. Трябва е пръст, бе. Е, това е пръст, бе, човек. Това просто има и така тревичка, ето така трябва да е, бе. Ма тук е шахи, що си направил дупка, бе. От тук има дупка, май. Шахи! Какво да го правим от дълът камък? Я знам, направи там. Знаеш от кого направи, ако от калдаремен камък? Ага, той не прави, бе, сега. Ти си от този камък правиш, виж калдаремен е по-готино изглежда. Дай ми. Калдаремен е по-добре. Калдаремен е по-издържа, бе. Чай ти, аз ще помогна. Ама ни трябва да го изравним малко по-нагоре, бе, вратата много ще стане малка. Ние вече вратата не може да се изкачим, бе. Ще направим стълбичка. Готово. Вратата виж на пират. Да, е от това. От Black Flag, бе.
Аз нещо се сетих, тук ще го правя. След малко се го... Става ли да спрем с видеоклипчето, Елин? А? Да спрем с видеоклипа, да го довършим, защото това трябва да вземам тук да видя, да се прочита по един път уроците. Става ли, бе, за утре? Сега още ние чакай да довършим това за папагалите и тогава. Първо да видят хората, нали, че сме го довършили. Какво ще правиш? Шляки басейнич или ко? Да, ме да плуват. Да плуват и да си пият вода. С едно куче по-голямо да направим. Ами тъй е добре, бе. Така е добре, бе. Те човек не са като поли сега тука. Нещо не става, шляки да съсият дървета тук е човек. Май дето е много тясно от стъклата, май. Я, ей, сега май ще го сея. Еми не знам, ето давам ти костен прат, всичко ето виж дадох ти. Едва ли ще от водата, бе? Отиви, това без вода отвънка на пустинята са сиеше, бе, човек. Без вода и става. Няма да е от водата, бе, не иска вода, бе, човек. И без вода, виж, чак и отвънка съм засял дървета, бе, човек. Да, бе, нещо без дървета ще. А, човек, знаеш ли защо е така, бе, шляки? Много е тясно вътре, бе. Виж как ми направили формата, то дърветата ни може да се поберат вътре, бе. Голямо става. Абе, човек, нищо пускам. Еми, пускай, айди. Стига толкова, нали? Да, още малко. Фънка, пускай една подзвука. Да, бе, не една подзвука ще ми правиш. Виги, бе. Но са яки, бе, човек. Така ли са, човек? Бе, едната шляки отива да гнезде, бе. Оригинално е. Виж, виж, ей тук, бе, шляки. Шляки. Их, изтървай, бе. Оригинална беше. Ето я, бе. Ей, тази тук, бе. Ей, сега ще я хвана, виж. Ей, тази е оригинална, дейте хвана. Ще еш да лежи. И тази, виж. Къш! Къш, ма! Тихо, вече ако искам пещера и то, човек. Добре. Е, това беше от нас, потребители на YouTube. Ще имаме още видеоклипчета на Minecraft.